Нямам търпение, толкова се вълнувам. Бисквитки, песнички, лампички, както и всякакъв вид украса. О, обичам подаръци. Обаче ми е толкова трудно да чакам да ги отворя. Преди се приготвяме. Чули това? Почти е Рождество Христово. Това е любимото ми време през годината. Е! Много мисля, че ще можем да пеем скоро. Ще бъде толкова сладко. Точно като нас. Но чухте ли какво казаха те? Те казаха, че наистина се вълнуват заради нас. Естествено, разбира се, не можеш да празнуваш истинско Рождество без подаръци. Разбира се, че не може. Трябва да има подаръци. Рождество ще е ужасно, ако нас ни няма. Представете си сутринта на Рождество и мен ме няма. Ехо, ами какво ще кажете за нас? Просто си представете Рождество без нас. Така, но и без нас не може на Рождество. Точно като нас. А, да! Какъв ли ще е вкусът на Рождество, ако единствените специални неща за ядене бяха боб и броколи? Хей, аз обичам броколи. И аз. И знаете ли още какво Рождество не би било, ако нас ни няма? Никакви дълги чорапи няма да висят покрай камината. Никакви венци по прозорците. Няма да има огромни надуваеми украси. Е, въобще не може да се говори за Рождество без една много важна украса. Мен, говоря за себе си, няма как да има Рождество без елха. Къде ще сложат подаръците? Къде ще окичват гирляндите и лампичките? Не. Без мен Рождество няма да е същото. Не забравяйте и за нас! Рождество без празнични песни, не мисля, че изобщо е възможно. Не може Рождество без нас! Не може! Всички, престанете да се карате! Спрете, чувате ли? Спрете! Вие се карате за това, кой от вас е най-важната част от Рождество Христово, нали? Подаръците са! Не, лампичките са! Бисквитките са! Украсите са! Разбира се, че елхата е най-важната част от Рождество. Не, песничките са. В празничната нощ на нашата елха камбаните звънят и пак ни веселят и всичките деца щастливи са, нали? О, как е хубаво сега да пеем песента. Какво е това? О, това ли? Това е нещо, без което не може да има Рождество. И какво е? Това е Рождество Христово. Това са Мария и Йосиф. Бог каза на Мария, че ще роди бебе, а по това време те бяха в едно малко градче на име Ветлеем. В града имаше много хора и за тях не се намери подслон. И така Исус Христос се роди в обор, пълен със живот. Тези тук са овчарите. Хор от ангели дойде при тях и им каза, че се родил Спасителят. А това пък е звездата, която ярко заблестя в небето и показа пътят на тримата мъдреци към бебето Исус. Те му занесли много скъпи дарове и му се поклонили. А това пък е Исус Христос,
Бог го изпрати да живее с нас, за да ни научи да обичаме, както Той обича. Няма как да има Рождество Христово без Исус Христос. Ами ако това всъщност е Рождество, то ние какво правим тук? Предполагам, че тогава няма нужда от нас. Хайде, братели, да тръгваме. Хей, почакайте, не тръгвайте! Не може да има Рождество без всички вас. Наистина ли? Разбира се. Истината е, че ние нямаме нужда от бисквитките, песничките, лампичките, украсите, елхата и подаръците. Всичко това не ни трябва, но ви искаме. Искаме лампичките да са тук, за да ни напомнят, че Исус Христос е светлината на света. Искаме и украсите да ги виждаме навсякъде около нас, във всяка зала, за да ни напомня, че Бог винаги е с нас. Песнички, пейте сега точно както ангелите пееха за раждането на Исус на първото Рождество, съобщавайки на хората, че се е родил Спасител за всички нас. Бисквитки, вие ще ни напомняте с това колко сладки са Божията милост и Божиите обещания. Елхичке, твоето дърво ще ни напомня за живота, който Исус Христос даде на кръста за всички нас. А подаръци, вие винаги ще ни напомняте за прекрасния дар от любов, който Бог ни подари, като даде своя син Исус за нас. Значи вие наистина искате ние да останем? Разбира се. Всички ли? Да, абсолютно всеки един от вас. Рождество никога не би било същото без всички нас. Това е вярно. И сега всички вие може да ни помогнете да си спомним, че... Не може да има Рождество Христово без Исус Христос! Честито Рождество Христово! На всички деца, нека ги аплодираме, защото те свършиха много и страхотна работа за Господа. Браво на всички деца и всички родители и участници, които правиха песни, костюми и аранжимент. Сега нека, ако искат всички останали деца от неделното училище да излязат пред, за да може да ни поздравят с една последна песен. Нинка?
отново ще спеем тази песен с всички деца, които ще ни поздравят. Заповядайте, деца, не се притеснявайте. Нали все пак после ще има и подаръци, не може без тях. Нека си създадем сега едно добро настроение и да заредим всички хора с прекрасния празник Рождество Христово. Хайде, бързо, идвайте напред, бързо! Още по-малко. А вие, деца, готови ли сте още веднъж да изпълните песента? Такива с радостни сърца, защото има и подаръци, така да допълниме чувството на радост в празника. Хайде, всички ли са тук? Давайте, бързо, бързо! Тичайте отпред на сцената. Покритите са в цей поля. Небесно множество дойде, пробуди с блага без нощта. Една звезда изгрява и овчари тръгнаха на дам. Весь радост наше проба си, роди зима, ничто дете, човек радост наше прогласи, рожди се маничко дете, човек бе той Божи син, името му е Емануил. Утеха младен мир за свят, да спи звезда в умор, а с плачи Ангелския хор. Разнаше прогласи, роди се маничко дете, човек е той Божи син, името му е Емануил. Радост наше прогласи, роди се маничко дете, човек Нека всички деца сега заповядат на третия етаж, където има нещо специално за вас. Благодарим. Къде да взема аз тук? Слава да бъде на Бога! Я да видим колко от вас имат нужда от освобождение от грип. Беше трудна седмица, половината деца бяха болни, после родителите. Аз заклинания пращах по Фейсбук, запращавах на всички вируси, но накрая се случи това, което видяхме. Беше чудесно. Нека да им дадем още веднъж аплодисменти. Замислих се, че празнувам Рождество Христово като пастир от далечната 1990 година. И се замислих, че си струва. Струва се. Толкова много деца са минали,
и продължава да се струва. В последно време не знам защо, като се среща с някои дори приятели, ми напомнят някои на пръв поглед провали в работата с различни хора. Аз се замислям, гледайки живота на всички хора, в които църквата е повлияла, и си казвам, те бяха в църквата и толкова проблеми създават и имат, и са толкова сгрешили. А си представете, ако не бяха в църквата, колко щяха да сгрешат. Бърни се към човека от теб и му кажи, Христос се занимава с теб. Той за това дойде. За да те промени. Тези деца никога няма да бъдат същите. Защото църквата се занимава с тях. И чест прави на всички учители, както аз ги наричам детски пастори, които инвестират цялото си време в неделя, за да могат да дадат нещо, семе да посеят в децата, семе да посеят в тяхния живот, семе да посеят в тяхното бъдеще. Разбира се, пастора е тук, защото има задача да променя посоката на хората от зло към добро. Пастирите, тримата овчари, които бяха тук, имаха една гега. И гегата има кука накрая. Тя е за да хваща тези, които са се отдалечили, и да ги връща обратно в правия път. Тази сутрин аз благодаря на Христос, защото Той е нашия подарък. Бог се разкарваше из небето и изведнъж получи излишък на енергия. Бог винаги има повече от изобилно. И каза, нека да създадем хората. Той се разкарваше в пустата и неустроена земя. Духът на Бога се движеше и каза, нека да започнем да творим. Исус Христос дойде, защото Бог има излишък от сила за теб. Той има повече от достатъчно. И не е ли чудесно това? Бог има достатъчно за теб. Той има онова, от което ти се нуждаеш. Църквата на живия Бог е място, където ние отдаваме слава на Бога, а не слава на себе си. Църквата на живия Бог е място, където ние се движим по правилата на Бога, а не по собствените си правила. Исус дойде, за да постави тези правила. Той беше нашият подарък. Какъв подарък ти искаш да направиш за Бога? Какъв подарък ти искаш да споделиш? Аз вярвам, че Исус дойде като подарък за моето изцеление. Ако през 2017 година ти искаш да живееш в изцеление и ти искаш да живееш в здраве, посвети се на този подарък. Темата на моята рождествена проповед днес е върни жеста. Върни жеста. Бог толкова възлюби света, че стигна до крайност. Исус толкова ни възлюби, че се роди в път на тази земя и умря. Искам да ви обясня какво значи да слезеш от небето в човешки образ. Това е все едно да слезеш от пиедестала на твоето богатство, да слезеш от пиедестала на онова, което ти си, и да стигнеш до нивото на най-най-най-най бедните хора на планета. Темата ми днес е върни жеста. Аз служа на Бога, защото искам да върна жеста. Тази сутрин аз съм тук, защото искам да върна жеста. Снощи бях болен и аз казах, Господи, ако ти ме изцелиш, непременно ще проповядвам Твоето слово утре сутрин, защото искам да върна жеста. Исус е нашия подарък. Нека да върнем жеста. Исус през 2016 година ми е дал достатъчно благоуспяване, достатъчно сила, достатъчно надежда, достатъчно здраве, достатъчно благословение. Децата ни са добре, ние се чувстваме перфектно, страната ни е от благословение в благословение и ние можем да се похвалим с това, че имаме постоянно развитие към добро в материалния и надявам се в духовния свят. Нека да върнем жеста. Исус се грижи за нас.
Нека да върнем жест. Нека да върнем жест. До какво е Исус? Той е прошка. Нека да върнем жеста с прошка. Да простим на себе си и да простим на други. Нека занесем прошка. Има толкова много отхвърляне. Можеш ли да си припомниш днес в Рождество нещо, за което да простиш? И да простиш. Можеш ли да преосмислиш цялото си съществуване и мироглед и да се сетиш неща, които ти не си простил на себе си първо, а след това на друго? Да простиш. Да простиш на себе си и да преживееш 2017 година с божествено помазание, благословение и сила. Да простиш на другите и да преживееш 2017 година с приемане, а не с отвърнане. С надежда и разбиране, а не с безнадеждие и страх. Върни жеста чрез прошката. Аз вярвам, че през 2017 година аз не само ще живея в здраве, защото Исус. Аз вярвам, че през 2017 година ще живея в мир, защото съм простил на себе си и съм простил на Бога. Простил съм на себе си и съм простил на Бога. Аз вярвам, че през 2017 година ще върна жеста на Исус, защото ще покажа състрадание. Исус умря на кръста, Исус се роди, младенецът показва състрадание. Рождество е време, което да покажем грижа. Христос е място и личност, където да се спрем, за да се замислим за себе си. Замислите се за себе си, да окажем грижа към другите. Христос е тук, за да ни даде надежда, и аз вярвам, че през 2017 година ние ще имаме надежда. Не знам ти за какво се надяваш, не знам ти за какво се молиш, не знам с какво е устроен твой свят, но аз вярвам, че всяко нещо, за което се надяваш, то непременно ти с радост ще получиш, ако сееш. Аз вярвам, че за да получиш нещата, за които се надяваш, трябва да сееш в правилната посока. Светът става все по корумпирано и материалистично място. Готови ли сме всеки един от нас да остане за правилно, да остане за доброто, да остане за Бога? Готов ли си да се замислиш на кого трябва да простиш и да простиш? Готов ли си да се замислиш защо не живееш в мир? И да заживееш мир, махайки нещата, заради които живееш в мира. Може би прекалената агресия да имаш, може би прекалената агресия да успееш, може би прекалената агресия да бъдеш прав, ти пречат да живееш щастливо. Христос дойде, за да ти каже: аз съм достатъчен за всички, позволете ми да се движа в живота. Един човек дойде при мен при много години и ми каза: имаш невероятна кауза. Колкото аз вярват, че християнството е невероятна кауза, не си вдигайте ръцете, защото след малко ще ви кажа, че християнството не е кауза. Всички хора, които разбират християнството като кауза, рано или късно ще се уморят и ще загубят хъса си да следват младенеца. Мъдреците, преследвайки звездата, преследваха кауза. Те казаха: тази кауза се струва. Ние очакваме раждането на велик цар. И търсеха съмишленици. Мина известно време, обаче стигнаха до един дворец и загубиха ориентация. Позволи се през 2017 година да не губиш ориентация за нещата, които Бог иска от теб.
Бог не иска да преследваш кауза. Бог иска да посветиш живота си на младенеца. Младенеца не е място, където ние да създадем поредната благотворителна организация. Църквата не е нещо, което да е поредната кауза на тази планета и в твоя живот. Църквата е място, където да посветиш себе си, защото Христос ти даде безграничния подарък. Ти живееш заради Него, здрав си заради Него, детето ти е здраво заради Него. Моята сестра ми каза, мога ли да благодаря на Рождество? Бях едните си далече, нямах лекарства, нямах нищо, вдигнах кръвното, ще умра, но Бог ме изцели. Това не е кауза, това е живот. И през тази година аз съм толкова благословен да видя как Бог разрешава неща. Понякога ние трябва да заместим едно материално нещо с друго. И аз нямам нужда от състрадание за нещата, които правя за Бога, защото Бог не е моята кауза, Бог е моят живот. Така както един родител няма кауза за детето си, той има живот, той живее заради това дете. Върни жеста. Върни жеста. Върни жеста. Христос е тук, за да въдвори ред с теб, в теб самия. И аз предизвикам децата, тях ще най-лесно при тях, и предизвикам учителите да се грижат повече и повече Исус да се вселява в децата. И хора, децата да намират Исус. Аз предизвикам тинейджерите и им казвам, тинейджери, Исус има отговор за теб. Виж какво Исус иска да ти каже. Аз предизвикам младите семейства, угрижени, настървени, да създават дом, да търсят заеми, за да си купят жилище или просто да изкарат пари да си купят жилище, настървени, да уредят живота си, което е супер. Господ Исус Христос е твоят подарък и за това. Поставяй, винаги турей, винаги поставяй Исус Христос и младенеца пред себе си. Винаги слагай звездата на правдата пред себе си. Аз съм фанатик за Божието Слово, защото то дава отговори и то ме учи. Ако апостол Павел казва, аз се научи, означава, че е имало време, в което той не се е научил. Младенците живееха с самочувствието. Извинявайте, не младенците, мъдреците живееха с самочувствието и се движиха с самочувствието, че знаят за звездата. Днес много хора живеят със самочувствието, че знаят за звездата. Но когато стигнаха до двореца и изкушенията на живота ги погълнаха, те загубиха звездата. Загубвайки звездата, те научиха своя урок, че ще трябва да се движат по начина на младенеца, по начина на Христос, а не Христос да се движи по техния начин. Те имаха един урок. И урока беше, не следвай човешките догми и правила, а следвай звездата. Тази сутрин, ако си възрастен и вече си мислиш, че страницата е затворена, Исус дойде и за теб да ти каже, ще възобновявам силите ти като на орел. Ще тичаш и няма да ослабнеш. Ще ходиш и няма да се умориш. И аз все още съм на средна възраст, минавам за младеж. В сравнение с 90 годишните. И затова съм толкова щастлив, неуморно да служа на Бога. Сряда вечер ще бъда тук, за да проповядвам Божието Слово. На 31 декември ще бъда тук, за да изпратим старата година. Обърнете се към брат Симеон Симеонов, за да си платите куверта, защото някой път е с плащане богослужението, не е само с нали, даване, но и с вземане. Но на 1 януари 2017 година
не искате нечовешки неща от мен, аз съм човек. 10 часа няма да има богослужение. Но вечерта в 5 часа. Някой каже, как бе пастор на 1 януари няма да има? Не може. Няма да мога. Но на 1 януари 2017 година, неделя от 17 часа, всички са добре дошли, които са се събудили, които няма какво да правят на Василий в ден вечерта, които са истински евангелисти и не празнуват свети. На времето истинските евангелисти не празнуваха свети, но все пак, ако си Васил, докарай цялата черепня. И другата неделя, вечерта в 5 часа, заповядай. Ако си Василиса прекрасна, докарай цялата свита, звездата. Много хора искат да използват звездата. Христос се е превърнал в търговска марка. Рождество Христово и всички символи са се превърнали в нашето разбиране. Но Христос иска да обърнем нашето разбиране и да се научим на Неговото прозрение. Христос иска да ти даде твоята мечта. Предизвиквам хората, които са в тази църква днес, през 2017 година, да не спират да мечтаят за доброто. Някои хора са нихилистично настроени, но нека на Рождество да бъдем по-позитивни. Искам да ви попитам, разбирате ли, че светът става, въпреки неговите проблеми, все по-добро и по-добро и по-добро място за живеене? Разбирате ли, че въпреки проблемите на здравеопазването, ние го имаме и то спасява ежедневно стотици и хиляди хора? Разбирате ли, че въпреки проблемите в обществото, което имаме, Бог така се грижи за света, че той става все по-добро и по-добро място за живеене? Разбирам, че ледниците на Северния и Южния полюс са застрашени. Разбирам, че водата, почвата и какво ли не още е застрашено, но славата бъде на Бога, че Бог се грижи и светът става все по-добро място за живеене. Но в нас има едно постоянно преследване на звезди, които светят на небесата. И никога не стига до мястото на поклонение и смирение. Аз съм виждал толкова много християни да преследват християнската звезда, но никога да не поклоничат пред християнския Бог. Тази сутрин ви предизвикам да разберете, че Рождество Христово е смирение да признаеш Божия начин. Има толкова много звезди за преследване, но има само едно място, от което да се покориш, да намериш покой на своята собствена душа, надежда за своето собствено семейство, бъдеще за твоята собствена църква, сила за твоят собствен народ, надежда за целия свят. Ясвата и Битлеем. Какво посетваш? Едно велико чудо, като овчарите, една велика кауза, като мъдреците, или като Мария, позволи да бъдеш употребен. Смири се до крайност, за да изпълниш Божията воля. През 2017 година аз бих искал като пастор на църква Светлина на света заедно да вървим напред, изпълнявайки Божията воля. Не звездата на своята собствена, не звездата на каузата дори на една единствена църква. Най-великото постижение на всеки един от нас да се смирим в покаяние пред живия Бог. И вече не ние да живеем, но Христос да живее. Ние ще продължим
някакъв водим организационния си живот. Ето, примерно сега обявявам, че търсим някой доброволец, защото касиерката не е в майчинство, да споеме касата на църквата. Ето, ние знаем, че детската църква постоянно има нужда от нови учители. Убедете ми се за тези неща. Ето, примерно знаем, че хвалението постоянно има нужда от някой глас меден за горски, пълен обаче с морала на живия Бог. Защото аз харесвам и гласа на една велика певица, някъде там в Северна Америка, но никога не искам да я слушам, защото морала и крещи толкова срещу моите принципи, че гласът ти изобщо не искам да бъде чут. Да, ние ще продължим да водим нашия организационен живот. Но ние не сме тук заради организацията. Организацията е тук заради Бог. Ние сме тук, за да водим хората от гордост в смирение. Аз съм тук, за да покажа Христос, а не звездите, които всички не следваме и които ни водят от Бореца. Аз вярвам, че Христос дойде на тази земя, за да извади на показ смирението, а не гордостта. Ще бъдем ли благословени финансово? Да. Библията казва, че непременно този, който се сплач, той непременно с радост ще пожъне, носейки снопите си. Но аз не мога да ви обещая здрави берекет от една сорбатница. Аз не мога да ви обещая здрави берекет от 100 лева, които днеска пуснахте, или 10 лева, всеки според излишъка си, или всеки според сърцето си. Избираш сам. Но аз мога да ти обещая, че колкото повече се посвещаваш на смирението, толкова повече великият Бог, смирен в човешки образ, ще се посвещава на теб. Христос се посвети на теб. До такава степен, че апостола пише: Господ е за тялото, а не тялото е за Господ. Ние сме човешки същества. Ние обичаме нашите тела. И през тази празнична сутрин аз искам да ви обещая, че Бог ще се грижи за нашите тела. Исус Христос, младенецът, дойде, за да се грижи, да бъде за нашите тела. Той стана Господ за нашето изцеление. Той стане Господ за нашите тела. Ако децата ви са малки и внуците ви са малки като мене, като на мене, моите внуци, моето внуче, може би някой внучка витае. Аз не знам. Но аз знам, че ще легна и ще спа. Ще стана. Защото Господ ми дава безопасност. Няма да ходя да се кланям на бурци, защото знам яслата, където да намеря прощение. Няма да ходя да следвам човешки звезди, защото знам, че ние ще споменат колесници, други ще споменат коне, но аз ще спомена името на Господа на силата. Не знам ти как се чувстваш. Аз си мисля, че Христос се струва. И той продължава да бъде на мода вече 2020 години. И ще продължава да бъде на мода цяла вечност. Ще се променят обстоятелствата. Идвал е Нерон, светещите християнски тела по римските градини. Преминахме през съживлението на приемането на свободата. След това дойде тъмното средновековие, инквизицията, реформацията, фашизъм, комунизъм, хитлеризъм. Всеки един строй се занимава с Христос. Защото разбираме, че всяко едно човешко начинание се противопоставя или отговаря на християнската идея. И така е в твоя живот. Всяко едно твое начинание
се противопоставя или отговаря на християнските идеи. Аз си обещавам, че през 2017 година ще продължа да се моля, да вярвам, да бягам, да тичам. Не, че съм достигнал още, но ще продължа в попрището да се приближавам повече и повече до дълбокото попълнение пред Бога. Така приех тази вяра. Като бях младо, малко момче и разбрах, че греховното ми естество стои в мен. Аз поисках Бог, Исус Христос, въпреки моята свободна воля, да прави това, което иска. Отвори Рождество. Би ли поискал, би ли позволил на този, който вече 2020 години вдъхновява доброто на тази планета, да се разпорежда с живота. Неговите догми, извинявам се за този израз, но нарочно ги казвам, неговите правила, неговите абсолютни истини да заживее в живота. Рождество задължава. Овчарите оставиха стадата. Мъдреците оставиха родните места. Юда, царят, изби хиляди, за да се противопостави. Рождество няма да те остави без участие. Какво ще избереш? Временната мода на този свят, която непременно те кара да правиш компромис с Бога или дълбокото посещение. Ежедневно, постоянно и винаги да стоиш пред Бога. Преди стотици години имаше една група от хора, които се наричали кръстоносци. Чували ли сте ги? Сигурен съм, че познавате история. Кръстоносци. Тази сутрин аз се предизвикам да бягаме от това определение за себе си. Кръстоносци са били странни хора. Те са носили кръста на гърдите си, но никога не са носили кръста и Христос в сърцето си. Те никога не са носили състраданието, защото ни се говори за ужасни зверства, войни, убийства. Помните историята, не? Днес кръстоносците са все още тук. Ще ги познаете с мечовете, които размахват, с думите, които избълват, с огромната амбиция, която има. Тук е и Христос. Едно малко, беззащитно дете, въплатило в себе си живия Бог. Израснало до гигант, победил смъртта, властващ на цялата вселена. Какво искаш да бъдеш? Кръстоносец, припознал своята собствена кауза с тази на идеята на Христос, или смирен последовател на Бога, който не живее според своите собствени закони, а живее според законите на Библията. Ние ще продължим нашия организационен живот. Ще направим всичко възможно организацията да става все по-силна и по-силна и по-силна и да бъде изпълнена със все повече и повече благовестие и хвърляне на мрежите, за да спечелваме души за доброто и за Бог. Но
Деяния на апостолите, втората глава, последния стих ни се казва: Господ прибавяше към църквата онези, които се спасяваха. Истината е, приятели, че разликата между човешките догми, човешките правила, човешките посоки, човешките разбирания и тези, които са на църквата, са толкова големи, че когато искаш да станеш част от църквата, означава, че все едно се спасил. Така както един давещ се човек се спасява от абсолютно враждебната среда на водата, където не можеш да дишаш и той е спасен на сушата. Така всяка една личност се спасява от света в църквата. Тя е изваждана от човешките светски порядки и е поставена в благодата на живия Бог. Затова думата, която използваме за това, е спасение. Готов ли си да спасиш себе си? И да станеш причина за спасение? Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да бъде спасен, да намери вечен живот. Спасението на хората и на теб самия не става по човешки правила, и не става чрез оръжието на неправдата, а става чрез оръжието на правдата. И мечът, който можем да вдигнем, е единствено и само оръжието на любовта и Божието Слово. През годините много хора са се опитвали да вдигат човешки разбирания, човешки идеи, човешки посоки. И не се успява. Защото не са имали достатъчно сила. Тази сутрин аз ти предизвиквам да издигаш Христос. Истински. Абсолютно. Спасяващи. Избери Божият начин. Избери истинското място, истинската пещера на тази. През 2017 година избери Божията правда. И всичко останало ще ти се прибави. Ще дойде берекета не във формата на късмет, а във формата на закономерно благоуспяване. Ще дойде Божията слава в твоя живот не под формата на случайност, а под формата на закономерност. Ако прилежно слушаш гласа на Господа твой Бог, ако внимаваш Неговите заповеди, то Той не ще ти нанесе ни една от болести, които нанесе на египтяните, защото Той е Господ, който те изцелява. Библията казва, ще тичаш и няма да се умориш, ще ходиш и няма да ослабнеш. Библията казва, ще те насити на дългоденствията. Библията казва, ще те благославям теб и твоето потомство. Сейки за правда. Сейки егоизъм, женеш от това. Христос дойде, за да ни покаже, че небесното царство принадлежи на тези, които сеят състрадание. Църквата ще бъде по-добра организация, ако ние сеем състрадание. Семейството ни ще бъде по-щастливо, ако ние сеем състрадание един към друг. Ние самите ще се чувстваме по-добре в собствената си кожа, ако се грижим правилно за себе си. Имаме дефицит на състрадание. Защото звездата на Христос се употребява за всичко друго. Само не за да доведе хората до смирение пред техния собствен създание. А тази звезда изгрязва това, за да може всички ние да изоставим нашите представи и да приемем представата на нашия създание. Къде се Рождество? Камбаните звънят. Великите религиозни задачи излъчват послания, които се слушат от милиарди и милиони. Ние в Пловдив
в църква Светлина на света, няколко стотин човека сме се събрали, за да се замислим за миналото и да си продължим в бъдещето. И аз вярвам и ви благославям това да бъде бъдеще на надежда, сигурност и божествена слава. Това да бъде бъдеще на мъдрост, как да възпитаваме децата си по най-добър начин. Това да бъде бъдеще не на институцията Църква Светлина на света, а на живите камъни, всеки един от нас, които раждаме духовни или естествени деца, възпитаваме ги, изграждаме ги, посвещаваме ги на делото Божие, всеки един от нас, като жив камък, вграден в този невероятен Божий дом, Неговата църква. Когато камбаните замълкват, когато еуфорията от празника се тръгне, когато носталгията на отминалия празник се опита да докосне нашето ежедневие, когато разочарованието на ежедневието иска да унищожи нашата вяра, ще се върнеш ли обратно в смирение пред живия Бог и да ми кажеш: само чрез Тебе, Господи, ще продължа. Само чрез Тебе ще продължа да се надявам. Само чрез Тебе, Исусе, ще продължа да вярвам. Само чрез Тебе ще премина през тази трудност или през тази радост. И ще продължа да Ти бъда верен. Защото най-великият образ на Рождество дори не е самия младенец. Той те първо щеше да прави онова, което Бог му беше определил като съдба. За мен най-великият образ на Рождество е Мария и Йосиф. Те прегърнаха в семейството Божият Син. Изградиха една неописуема атмосфера, в която възпитаха Спасителя. Спомни си за Мария. Създай тази атмосфера за детето си. Може би това означава да изключиш по-често телевизора? Може би това означава да мечтаеш малко повече за доброто? Аз не знам. Ти си отговорен. Ще мине време. Но това, което си посява, ще се върне. Мария и Йосиф задължават служителите в църква Светлина на света така да се посветят на младенеца, че да изградят Христос във всеки един дошъл в тази църква. Мария и Йосиф задължава тинейджерите и децата да извървят живот като Христос. Обичаме. И вярваме и се посвещаваме на църква Светлина на света и сме сигурни, че през 2017 година ни чакат още по-добри неща. И знам, че това може да се случи единствено и само, ако като Йосиф и Мария изключим всички останали дразните и се посветим. Защото древните, малки, незначителни дразнения идват от всички страни като спешност. Но ние имаме житейски смисъл. Този смисъл на живота ни се нарича Христос. Изборът е твой. Аз избирам да се покоря, да се смиря, да се посветя, стигна до края, да повярвам, да се надявам, да чакам, да сея, да състрадавам, да храня, да обичам, да помагам, да посещавам затвора, да бъркам, да се поправя, да печеля, да губя, да се науча, когато губя, да продължавам да вярвам в Христос. Когато печеля,
да имам достатъчен еквивалент на благодарност, каквато е печалбата ми. Обещавам се. Когато хората идват при мен, за да изсипят своя излишък, да им бъда благодарен. Но да забелязам онзи, който е дошъл да донесе всичко. Знам, че излишъкът ще ми помогне да вървим повече. Но двете лепти ме задължават. Аз не знам какъв вярваш, че на Христос. Излишъка си и живота си. Но Мария и Йосиф са нашия пример. Те дадаха всичко. Благодаря ви, родите си и сега. Преди всички телефони да зазвънят за поздравление. Отче Небесен, издигаме Твоето име. И ако ти искаш да посветиш живота си, ако ти искаш да се поправиш, ако ти искаш да кажеш, посвещавам те се напълно, Господи, и завинаги, ще ти ми ръката си, аз ще се Отче, ние ти се посвещаваме напълно. И ние вярваме за сила. И ние вярваме за сигурност. И ние вярваме за Твоята правда. И ние те молим съдбата ни да бъде в Теб. И в 2017 година я посвещаваме в Твоето име. И сме сигурни, че където и да стъпи кръкът ни, е наша земя. Ще бъде с нас. Обичаме Те, Господи, и вярваме.